какво ли ще бъде това дете? Исус идва на света като човешко същество. Той познава нашите слабости. Бог знае всичко за нас. Разбира ни, защото дойде на този свят като нас. Това също означава, че и ние можем да знаем нещо за Бога. Че ние можем да го познаваме, защото Той взе върху себе си нашето човешко естество. И ние с вас няма да чакаме да стане 25 декември, за да разберем какво ще бъде детето Исус. Защото знаем всичко необходимо за Него от свещеното писание. Знаем, че Той се роди. Знаем, че живя съвършен живот. Знаем, че понесе на кръста греховете на света и извърши всичко необходимо за нашето спасение. И така, в резюме за това, за което говорихме, нека нашите въпроси към Бога да ни изразяват неверие или съмнение, като Захария. Нека, като се молим, да очакваме Неговите отговори. Нека въпросите ни да бъдат уточняващи и изясняващи, като въпросите на Мария, защото за Бога всичко е възможно. Нека въпросите ни да бъдат израз на учудване за личността на младенеца, за Изкупителя, за Царя на царете и Господ на господарите. И това учудване, тази почуда, ще прерасне в поклонение, в възхита, в прослава. И не по-малко важни въпроси за нас остават следните. Приели ли сме Исус Христос като Спасител и Господ в сърцето си? Повярвали ли сме в Него? Живеем ли това, което вярваме за Него? Обичаме ли Го, като вярваме в Него? Служим ли Му? Божият агнец, който понесе греха на света, трябваше да се роди между агнетата. Исус се роди от Мария в Витлеемски обор. И с Него започна новата ера за човечеството. Когато Исус се роди във вашето сърце, ще започна нова ера във вашия живот. Затова молим ви от Божия страна всички, в чието сърца Исус още не се е родил, да се обърнат с молитва на покаяние към Бога и ще бъдат благословени. Амин. Господи, молим Те да ни насочваш към правилните въпроси. Молим Те да чакаме Твоето време във всеки отговор. И знаем, че когато Ти ни дадеш, то ще бъде най-доброто. Молим Те, насърчи и укрепи всички, които са в особени изпитания през тези дни, тези, които са на студено, тези, които нямат средства да платят сметките си. Но тези, които са изкушени и тези, които са отпаднали, молим Те, върни ги при себе си. И на нас ни дай да бъдем посланници на веста, на радостната вест за единственият Господ и Спасител –